Добър вечер. Виждате, че само за 20 дена, като се отделиха от мене, какви партийци станаха, колко са ентусиазирани и истински им се радвам. И завчера и в Перник бях, защото и в Перник направихме театъра, който и Първанов, и Станишев, и Кметицата, и Янакиева са ги лъгали 4 години, че ще им направят театър. Направили са нищо. Сега едно от най-хубавите театри вече работи, но тогава им се радвах много, защото, вижте, нашата партия се умява да намери най-правилните хора за най-правилните позиции и аз мисля, че в това се състои бъдещия успех. Искам специално да благодаря на Цецо, да благодаря на всички, които дадоха възможност правителството през тази кампания нито за минута да не се разсее или да се отдели от своята дейност. Изнесоха си кампанията на свой гръб, обиколиха всичко, което трябваше да посетят и работиха като един много добър и сплотен тим. Благодаря ви, че дадохте възможност ние да работиме през това време. Специално искам да благодаря и на генералния секретар Антонио Лопес, който по изключително уважителна причина не е тук. Повярвайте ми, че е много уважителна. Но с думите и с това, което каза, мисля, че отговори на много от въпросите на лидерите на Синята коалиция. Толкова хубаво им го каза, толкова добре, че аз не бих се наел да го коментирам. Защото именно тези лидери пък бяха противниците на ГЕРБ да влезе в Европейската народна партия. И само за 5 години, има ли 5? 5 години, 4, стигнахме до там, че ГЕРБ да дойдат и да го подкрепят най-важните, в момента силните мъже на Европа. И президента Бузек, и президента Барозу, и еврокомисарите. Росен каза 3, но са 4, защото и днеска беше комисаря по развитие, така че продължават да идват. Днеска бяхме в Света София и искам от тук да призова всички българи да намерят начин да отидат да видят какви богатства има в България. След 6 месеца ще бъде официално открит, но с тези разкопки, с тези гробници отдолу, с тези красоти, днеска заведох европейските посланици, както и на Русия и Съединените щати, да го видят, то е уникално. На по 2080 години гробници са запазени стенописи, с мозайки, с пирони на по 800 години и какви ли не други неща там. Уникална красота притежава България. Като станахме и влязохме в кметството, автобусите идваха, спират на Александър Невски, разглеждат го и с това се приключва разходката в София. Ние сега това, което градиме, музей, Ларго, разкопки отдолу, София ще бъде една прекрасна столица за културен туризъм. И то не ви говоря за светлото комунистическо бъдеще. Говоря ви за следващите 6, 7, 8 месеца. Защото Цецо каза, че разширяваме метрото. Значи то се разширява нещо, което е направено и малко да се разшири. Но когато правиш 32 км нови тунели, а си имал 8 или 10, а по социалистическо време са 4 км, ние само за рамките на няколко години правим 32. И както и президента Барозу дойде и се увери и възкликна, че и то на цена близо 3 пъти по-ниска от цените, които строят в Европа. И Южната дъга е едно прекрасно съоръжение.
И сега продължаваме с мост над Борис, за да ви е ясно как ще изглежда. Си представете моста Брюксел, така ще отива пътя до автомагистрала Люлин. Защото и Люлин, както каза Росен, я заварихме с 5 километра и то нямаше и горния асфалт. Заведох журналистите за работа са тук и се надявам да не трият тези кадри, защото години наред сигурно ще спорят с нас. И тя спираше точно в планината. Спираше и почва планина. Никой не вярваше. Нито Дир Канер, шеф на дирекция, нито комисара Хан, никой в Брюксел, че този абсолютно провален обект ще бъде завършен и в момента това е една прекрасна магистрала. Никой. Завчера, когато комисара Хан дойде с мене чак до Стара Загора да открием най-голямото съоръжение и го разведох малко по магистралата, да види какво строиме, остана с отлични впечатления. ЖП линиите ги пропускаме. 2020 година за магистрали в Европа няма да се говори. Се говори само за скоростни железници. И ние затова в момента изграждаме за над 400 милиона железопътни релси и контактна мрежа за скорост 160 км в час. И всичко това по европейски проекти. Нима спортистите в България имаха къде да си проведат едно нормално първенство. След 22 години от демокрацията или колко там, 30 години от зала фестивална, когато е пусната, София не беше градена сграда. Мисля, че спортната зала сега е гордост и радост за всички, не само софиянци, които идват и на концертите, които правим там. Мога много неща да ви кажа в тази посока, но аз мисля, че хората ги виждат. Аз се радвам на ентусиазма на колегите, но искам да ви призова да бъдете много бдителни, много внимателни, много мобилизирани, защото действително това е не само тройната коалиция, но и тези, които още 88-9 година са прогнозирали, че когато дойдат такива народни движения, граждански движения, те трябва така да работят, че да ги саботират и да ги провалят и да падат надолу. Всички сте чували Костов какво е казвал в работническо дело. Как трябва да се реорганизира партията, говориме за БКП, за да не даде на такива като нас след това да градат България. Така че ще бъдете много внимателни. Аз, между другото, понеже преди да дойда ми го дадоха, аз не очаквах и не вярвах, и това мога да използвам този форум, защото има медии, да ги помоля. Това е едно материалче, много нагло. Защото отдолу пише: толерантни, единни, решителни на Движението за права и свободи. Не стига, че е написано на турски, това си е тяхна работа. Вижте какво пише там. Да не забравяме, уважаеми съграждани, че нашите съседи до вчера ни забраняваха призивът към молитва от джамиите. А днес ГЕРБ, те не говорят в ДПС за друга партия. По това можете да съдите кои са от Държавна сигурност и кои са прехода. За друга партия не ги интересува. Не говорят за Атака, не говорят за РЗС, не говорят за никоя друга. Само там пише. Ето го и на турски, го има в оригинал. А днес ГЕРБ иска новородените да носят български имена. Казват както в Америка: всяко новородено да носи българско име. В такъв случай ние ще гласуваме ли за кандидата на ГЕРБ? Това го разпространява ДПС в смесените райони. За партия, в която ние имаме стотици хиляди български мюсюлмани. Имаме министър български мюсюлмани. Аз моля, понеже сега е модерно да говорят за чуждестранни наблюдатели, като дойдат чуждестранните наблюдатели, първо да им дадат тези материали, да им да раздадат. И да видят кой подклажга етническата нетолерантност.
Кога ние сме казали, че сменяме имената на българските мюсюлмани? Нима в Стара Загора джамията не направихме паметник на културата от цял свят да идват да виждат как на едно место има тракийски храм, православна църква, след това джамия. Как не ги е срам да лъжат така безогледно? И ако някой от българските граждани в тези смесени райони ни гледа сега, да знаят, че те лъжат безогледно. Те не можаха да простат и завчери в Кърджали, когато откривахме нови заводи с стотици работни места, заедно с едни от големите турски компании, които дойдоха в България. И те приветстват и се радват на това, което българското правителство прави за инвестиционния климат, за свободата на хората, за демокрацията, за това да развива регионите, че правиме Кърджали Маказа, Кърджали Момчилград, да не говориме като отидохме на Дулово по 30 км, във всички посоки пуснахме по 31-32 км пътища нови като слънце. И там дойдоха всички български мюсюлмани и се снимаха с нас и се радваха. А виждате какво им пишат. Виждате какво им казват. Обичайте се. Чакайте, то е много интересно, между другото. Това го е писал бивш агент на Държавна сигурност, който е много добре обучен. Той е някой от кликата. Може и от на всеки километър ден. Защото, между другото, поне с Стефан Данаилов ходехме заедно и на кино. И аз изключително много го уважавам като артист. Един от иконите в българското кино. Днеска казал, че мислил, че съм мъжко момче. Да, господин Данаилов. Затова ти отговорих така, защото във филмите ти дават реплики, ти ги произнасяш и ставаш голям артист. В случая са му дали грешни реплики и той си оплюс урата, понеже чета турски материали. Явни лъжи говори там. Бюджета на МВР бил по-голям от здравеопазването и образованието. И на здравеопазването е 3 милиарда и 5 милиона, на МВР е 1 милиард. 3 пъти по-голям е на здравеопазването. Президента Първанов как събираше пари за Весела Коледа или там българската Коледа? Ще бъркам с Весела Лечева, като я говоря. Как? С СМС-и. Българският народ е състрадателен. Българският народ обича да помогне на ближния. И ако щете, вижте правителствения самолет и хеликоптери, къде ли не са ходили да прибират пострадали граждани? Където и да е, по всяко време на денонощието. Само и само да помагаме. То е на всички. Вижте какво пишете. На прага на много важни избори сме. И отново пред нас се представят ценности. Заради нечии елементарни интереси. Нечии елементарни интереси. Господин Доган, за 80 мегавата на Цанков камък давахте 1 милиард лева. Да не изброявам, че го казаха това блато, където са го нарекли водно огледало. То е блато в момента. И не стига, че са го открили, за да прережат лентичка, ама не са си го платили. Та ние сега имаме още 25 милиона с 5 милиона лихви да платиме за рентичката на Станишев. Това нали нахално? Поне да си платили. Ние обаче не се подлъгваме. Не вярваме и не забравяме, че нас, кои са те нас, не знам, освен нас самите никой не ни обича. Аз 100 пъти съм казал, че обичам българските мюсюлмани. Имам толкова приятели в този регион. Как може да лъжат така хората? И то вече 2 години и половина минават от управлението. Аз разбирам да сме на първия месец да ги лъжат. Ние имаме още година и половина реално да управляваме до парламентарните избори. Представете ли си как плашат хората там? Какво насаждат? Виж какво казват. Ако аз не се жертвам, ако ти не се жертваш, ако ние не се жертваме, значи те говорят за жертви, те ще умират тези хора. Ние градиме България, бе. Ние правиме пътища, правиме пречиствателни станции, детски градини, музеи, театри, опери, спортни зали, магистрали, естакади.
Те се жертват. За кое? Не, то е интересно. Вижте горе. Да. Тичайте, вразумете се, съвземете се, затова ви призовавам. Моля ви, уважаеми съграждани, да дойдем на себе си. Уважаеми съграждани, български християни, мюсюлмани, арменци, евреи, всички, които от векове живееме тук. Същото ви призовавам и аз. Тези си живееха една върхушка много добре. Българските мюсюлмани бяха и са все още най-бедните. С новите пътища, които им правиме, с новите проходи, които направихме само за рамките на година са 2 и сега ноември, дай Боже, Папандрео да си удържи на думата и Маказа да пуснем 3 прохода. Тези региони почват да процъфтяват, почва да се движи товари, стоки, хора, бизнес, туризъм. Това им е бъдещето. Всички като започнем от София, през Дупница, Благоевград, надолу Симитли, Сандански, Петрич, магистрала Струма, за 1 час отиваш в Гърция. Тези региони ще станат други. И ние говорим в рамките на 2 години. Не говорим за някога някой слънчев ден. Магистрала Тракия ще направи градовете от Пловдив нататъка, Стара Загора, Нова Загора, Ямбол, Сливен, Кардобат, Айтос, все едно са на час и половина път от София. Всеки инвеститор няма да се бута само в този град. Защото София е добре, но всички мислят, че виждат какво се прави, не е нужно да губя времето. Важното е да стане и кръговото на Меден рудник. Бургас строи се много усилено. Магистрала Тракия, магистрала Марица ще даде въздух, като се започне от Пловдив посока Свиленград, Хасково, Хармали, тези населени, Димитровград. Става един пръстен. Между другото, кръговото е готово, на 28 ще го откриеме там. Страхотна естакада, откъде ще тръгне Марица. Хиляди багери и валяци в момента работят по Струма, Марица, 2 отсечки на Хемус, Тракия. Строиме повече, отколкото са строили във времето, когато отчитаха милиарди бюджетен излишък. Това се вижда и хората го оценяват. Но искам да ви направя предпазливи, да не се радвате предварително, да не четете социологическите агенции. Да, безспорно сме по-добри от тях. Но те са коварни, могат да се обединят. Страха, който не случайно отделих толкова време да го чета. Те отново всяват страх, а това са някъде от 400-500 хиляди души, които с този страх могат да обърнат вота. Затова много искам да сте мобилизирани, всички българи да излезат да гласуват. Виждате, че никоя друга партия, защото те всичките са конструирани от бившата държавна сигурност. Всичките. И виждате, когато ги питат, ще приемете ли на Ахмед Доган подкрепата, те почват да отговарят. Ние, разбира се, от всеки, който би могъл този ден, да, разбира се, така, нали, разбирате, сиреч, дай ни ги само и само да мога биеме ГЕРБ. Ама какво ще става, нали? После ще ви вземе пак 3 министерства. Къде са най-големите провали? Земеделието, екологията, инфраструктурата. Що? Там бяха министрите на ДПС. Толкова. Всеки, който се доближи до Доган, гори. Сини, червени, жълти. Ние, какъвто и да ни е резултата, аз се надявам да е добър, да сме пак първа политическа сила, но ние сме си го изкарали честно, то си е наш и на никого не дължиме след това услуга. И затова управляваме с малцинство. И между другото, днеска Волен Сидеров ми направи огромна услуга. Чакаше ни пред Света София и такива неща ги наговори, че европейските посланици, а и на другите страни, разбраха,
защо толкова ни подкрепят от Брюксел? Какво ще се случи, ако не е ГЕРБ? За което, както и за подкрепата до сега, и днеска го приемам за подкрепа, дано не кажат, че умишлено сме го изиграли, защото не беше умишлено и много така вътрешно се ядосах, защото правиме нещо, което е бъдеще на България. Невероятно. Отидете и вижте задължително, значи всички членове Цецо на партия ГЕРБ да отидат и да видят разкопки. Уникално е. Не можете. Когато ви го разказват е едно, когато го видите е друго. Президента Барозо, като слезе в метрото и като го видя, каза: кога го откривате това? Ами викам, април, юни, там някъде. Той към аз ще дойда го открия. Екаме, те са две ножици, нали, в края на краищата, една и за мене ще има. Да се надяваме, че ще са три за Данчето Фандъкова, така че благодаря ви на всички вас. Имаше прекрасен климат в щаба, много се притеснявах, тъй като времето ми от сутрин до вечер беше ангажирано. Все пак много хора не бяха работили помежду си. Да, разбира се, като министри имат комуникация, на друга да си ежедневно заедно, да пътуваш, да правиш програми. Така че на всички екипи им благодаря, че не се скараха, а точно обратното, станаха по-големи приятели. И на нашата президентска двойка ще им кажа в заключение. Не случайно всички ви питат: стоите ли в сянката на Борисов, ще му се сопате ли, ще правите ли такива... Те ги е много страх. Нямаше дебат, в който Първанов много рядко, ако някой го споменеше, много рядко. Всеки само с мен се разправя. Добре, не съм кандидат за президент, имаме си прекрасна двойка, между другото езиково подготвена, истински добре ще изглежда България в лицето на тези хора. Страх ги е, затова така правят. Когато съм там, друго яче говорят. Защото тези факти, които аз знам, които виждам всеки ден, мога да им говоря и за енергетика, и за инфраструктура, и за от детските градини, защото всичко това, за което говорим, ни е минало през ръцете. Проектираме, изграждаме, откриваме. Ако някъде сме заварили проект, то ще използвам жаргон, той е куц. Трябваше да довършиме Цанков камък. С кръв ми капеше от сърцето, като давах още 150 милиона. За 80 мегавата. Само 8% от единия реактор на Козлодуй ни струва 1 милиард. Като доплащах над 300 милиона за хеликоптери, кугъри, пантери. Вие не можете да си представите. Да не издам военна тайна. Ние сме готови да нападаме. Толкова сме се снаражили. А в същото време българските пенсионери с ниски пенсии. Защо първо не оправихте пенсиите, а се нахвърлихте, за да вземете сигурно... Айде да не казвам, че... Нека се досещат. Но вече и там имаме още 82 милиона за пантерите да доплатиме. Нали, Аня? 82 и остава да доизплащаме ербасите. Нали? И тъмън ще се оправим и с това. Ще дойде на Милен Велчев 1 милиард и 200-300 милиона евро, които не знам как ще се оправим. До тогава се надявам да намерим начин. Това са направили, така са управлявали. И викат, ние можем, идва нов ден. Данаилов, толкова те уважават и те обичат сигурно и нашите симпатизанти. Карай ги това, където ти дава да четеш, да вникнеш в него. Защото ти не си артист, ти си вице-президент на тази държава. Ако биеш утре на изборите, ти си вице-президент. Не мога да издиеш да говориш лъжи, защото ти ги написал там някой. Желая ви да сте ми живи и здрави. Аз съм човек, който никога не казва хоп преди да изскочи. Насякъде ви посрещат добре, радват ви се, правиме много неща. Разбира се, не навсякъде сме еднакво добри,
Даже има места, на които сме били слаби, затова правиме промени, затова отчитаме грешките и ви гарантирам, че в следващите трета и четвърта година кабинета ще работи в пъти по-добре. Надявам се, защото там, където имаше добри кметове, между другото имаше и от други партии добри кметове, се усвоиха много европроекти, много пари от Европа, направиха си центровете, направиха си градската среда, направиха си пречиствателни станции, направиха си депа за битови отпадъци и с радост се работи с такива кметове. Така че пожелавам успех на всички най-кадърни и аз се надявам, че и нашата партия ги излъчила да успеят на тези избори. Желая ви да сте живи и здрави!